И да го изгони, да че му правиш много. Ти какво си чува, бе? Наблюдавам. Истински, че си по-хитър от мен. Айде, сега си ви го интелигентно и в колко трябва да живееш. Аз те знам къв си. Ти не знаеш аз къв съм. Ти какво гледаш? Нищо. И ти не можеш да му говориш, да му се караш, да го ругаеш, дори да го даш. Но, да не говориш. Баба, искаш да бе. Ще ми кажете ли, Нанка? Нещо важно трябва да ви кажа.